Тя беше момиче от фолклора, яко, дори Лили Иванова ще вика како. Странна болест имат даже птичките, тя не се срамува, горда е с всичките. Много важно тренира в емоция, за 5 лева ти да кара лекарска емоция. Преди мене спирали се 20 коли, касови бележки не издаваш ли? Не съм врачка, но услугата познали, дай да я наричаме Роберто Кавали. Let's go! Okay, let's go.